Техномаркет представя уреди за дома Whirlpool. Пералня с капацитет 9 кг технология SixthSense и функция освежаване с пара. Икономична сушилня с кондензна система с термопомпа и програма за лесно гладене. И комбиниран уред пералня с сушилня с голяма вместимост и инверторен мотор. Купете уреди Whirlpool сега с 6 години гаранция на топ цени и неизплащане без оскъпяване с TBI Bank. От Техномаркет.